Здравейте! В предното видео създадохме въпрос, който използва шаблона на тип множество възможни отговори. Сега продължаваме напред с създаването на въпрос от тип вярно-невярно. По-лесно ще се ориентирате какво представляват тези въпроси, ако си припомните английските true or false, които са доста разпространени. След като сме стигнали до банката с въпроси, избираме бутона създаване на нов въпрос и този път избираме тип вярно-невярно. Вече ви е познато. Първо избираме категорията, в която да се съхранява въпроса. В случай отново избирам древна елада. Име на въпроса задължително е. Знаете, трябва да напишем текст, който да ориентира нас само какво съдържа въпроса. В случая ще напиша пример за вярно-невярно. Текст на въпроса. Тук важното е да разберем, че текстовете на тези въпроси трябва да са твърдения, а не да задаваме конкретен въпрос. В случая ще запиша следното твърдение. Древните гърци вярвали, че боговете и богините наблюдават смъртните от дворец в облаците над Олимп. Това е моето твърдение. Броя точки по подразбиране е една. За този въпрос решавам, че ще дам 2 точки. Обща забележка в случая няма да пишем. Стигаме до правилен отговор. Тук важното е да разберем, че спрямо написаното от нас твърдение трябва да съобразим дали то е вярно или не, за да посочим правилния отговор. В случая твърдението ми е вярно и затова избирам вярно. Съобщение за отговор вярно и невярно. Това ще се покаже на ученика, когато приключи въпроса. За вярно може да напишем браво, за невярно тук може да дадем линк към друг ресурс от нашия курс, който да помогне на ученика да се ориентира къде трябва да прочете материала, така че следващия път да отговори правилно. В случая ще ги остава празни, няма смисъл да ги записваме. Многократни опити. Наказание за всеки неверен опит. Виждате, че в случая не е активно. Ако създаваме тест, който е упражнителен и дадем право на повече от един път да се решава, може за всеки неверен опит да се отнемат точки. В случая също не ни е необходимо. Етикети. Отново оставаме празно и написваме запис на промените. Виждате, много лесно се създават подобен тип въпроси. Сега ще го прегледаме. Ето нашето твърдение. Изберете едно вярно или невярно. Ще отговоря грешно, за да видя какво ще се получи. Давам изпращане и край. Виждате, отбелязва се, че не сме отговорили правилно. Сега, ако желаете, ще добавим този въпрос към вече създадения тест от предното видео. Връщаме се в курса, влизаме в теста и от блока настройки отиваме на редактиране. Там вече в средата се изписват всички въпроси, които сме добавили към теста. А сега от тук избирам категорията, в която съм съхранила новия въпрос. Пример за вярно-невярно. Избирам го и му давам добавяне към теста. Ето виждате, вече имаме 2 въпроса към нашия тест. Връщаме се отново в курса, в теста и даваме започване на теста сега. Започване на опита. Виждате първи въпрос. Следващия въпрос е нашият създаден въпрос. Така, вече тестът ни е готов. Благодаря ви и до скоро!